Готово. Стената, масата, съчетана с кухнята. Как е станало тук помещението. Сега отиваме в коридора. Чакай тук момент. Така. Един общ поглед връщам на цялото. Да. Отива в антрето тук. Почваш оттам. Тук имаме чекмеджетце. Долу Плавно панелата. затваряне. Тук палим реда да може да всичко е сложено. Разпределението на гардероба. Така да се види хубаво. Тук също. Блъсни. Така. Да се види това. Това са, всичко е с плавни панти. Плавно затваряне. Гаси лампите тук. Така, тук махаме отдолу и осветлението гасне. Имаме спалнята. Стената е хубаво да се види. Там ще има огледала. Просто чакаме Ела. Спалната е тапицирана. Повдигащи. Отдолу си е като още един гардероб. Доста беда ще се даде. Тук също повдигаме. Тук имаме душови чекмеджета. Още шкафчета. По другата страна абсолютно по същия начин е подложено. Отдолу с огледало. Огледалото ще поддържа тук нагоре, както казах. Така, затваряме поднапречните. Сега, тук гардероба, махаме фугата точно където е. Реда вече е запален вътре. Ето, гардеробчето, лост, чекмеджета. Отваряме вратата. Чекмеджетата са плавни, вратите също. Горе, надстройката, рафт, плавни врати. Тук е огледално на другото. Така. Тук пак имаме плавни чекмеджета в гардероба. Така. И тук махаме пак и да гасне. Отвори вратата. Демонстрирам. Светка, гасне. Така сега идваме в детската стая. Монтажното легло. Издърпа долу чекам. Тук имаме едно чекмедже. Тук имаме второ чекмедже. Всички стъпала се отварят и затварят плавно. Да се намеря вътре клон. Всичко се прибира плавно. Също ще съберат доста неща. Тук е с датчици при отваряне. Гардероба, автоматично светка. Имаме изтъпващи лошещи завърхи. Тук затваряме. Ето, гасне като е затворено. Като отвориме, светка. Огледално на другото. Лошиче, лошиче. Рафчета. Затваряме полезно и тук да се види фугата при затваряне. Или да гасне.